Дойдете, църкво. Готови ли сте на 3 да духаме? 1, 2, 3, силно сега. Браво! Господ да благослови всички ви, никой да не си тръгва. Ще отрежеме тортата и ще почерпим всички. Още един път искам да изкажа благодарности. Искам да изкажа благодарности на всички ви. Бог да ви благослови. Ще нарежем тортата и вярвам, че ще има за всички. Така че, Краси, ела, братко, ти през това време да ни свириш. Ела, братко, ти тук да ни попееш. Честит рожден ден, църкво, ново поколение. Бъдете благословени и продължавайте си така в същия дух да работите неуморно на Божията нива. Продължавайте да сеете семето на Господа, защото много важно какво ще поникне от това семе. Наистина, както пастор Хари се изрази, църквата е да променя хората, най-вече да държим за промяната на традициите, специално в град Луковит. Аз съм музикант, всички ме познавате, обикалям нагоре-надолу и виждам хората какво правят с тези традиции, които все още остават в тях. И това е голяма победа, да спрат с тези традиции. Разбирате за какво става въпрос. Нека Бог да благослови неуморния ви труд, Мери и Хари, за това, което правите и с тази огромна любов, която имате в сърцата си към пастирите, към служители. Божията любов не е само за нас. Тя е да отидем и да ги споделим там навън. Бъдете благословени. Амин! Това е пастор Мишо от село Беленци. Той не е от село Беленци, той е от село Радовирци, но скоро нямаме отишъл с помазанието. Понеже той каза за видението, аз искам няколко неща да ви споделя. Каква е целта и какво е видението? Видението ни, това, което пастор Мишо каже, е да достигнем недостигнатите. Да променим атмосферата, да променим културата и менталитета на вярващите хора. Очаква се вярващите хора да са променили своята култура и своя менталитет. Но все още има неща, които си ни държат вързани. И аз вярвам, че много поколение за това е тук. Да говори за образование, да говори за просперитет, да говори за ние за това сме тук. И няма да спрем да го правим. Нас ни има, колкото да ни им се иска на много, тук